защо реших да направя достъпа до курсовете на сайта на Aralingua неограничен. Над 4 години тези, които са използвали курсовете, знаят, че те бяха с съответен срок от 3, 6 месеца или една година, в зависимост от пакетите. И това за курсистите, според мен, беше един чудесен вариант, защото аз считам, че когато ние имаме определен срок, в който да свършим нещо, да ползваме дадена услуга, сме доста по-организирани в това. И в интерес на истината, курсистите, ентусиазирани от това да учат, абсолютно успяваха да приключат курсовете дори преди изтичането на този срок. Разбира се, имаше и такива, които се възползваха от това да получат допълнителен достъп. Обаче, какво се случи с мен буквално преди около месец? Аз си закупих курс, който е безсрочен, който успях да приключа може би за няколко дни. Но дори все още докато го и разучавах, в мен стоеше идеята колко би било добре да мога пак да се върна към тази ценна информация, да мога пак да чуя тези думи. И истината е, че точно това ме накара да си кажа, защо пък не. Надявам се, че сега, когато вече знаете, че когато закупите курс от сайта на Aralingua, докато го има сайта, докато ми има мен, дори след това, курсовете ще бъдат ваши. Тоест, вие, независимо дали изучавате английски, руски, испански и дай Боже да се събера да приключа френския, курсовете ще бъдат завинаги за вас, завинаги ще може да правите отново упражненията, да гледате видеята, да гледате да четете писмената част, да слушате аудиозаписите, защото аз също считам, че преговора е чудесен. И независимо дали един ден нивото ви е B2 или C1 на даден език, винаги нищо няма да загубите, напротив, ще допълните нещо ново, ако получите отново достъп до информацията. Така, приятели, абсолютно всички онлайн езикови курсове, даже и за актуалните курсисти, остават си техни за винаги и за бъдещите, да знаете, закупувате достъп и курсът е ваш за винаги. Благодаря ви!